Казват, че преди 25 години всичко било по-хубаво. Животът не се въртял около технологиите. Хората се наслаждавали на времето без интернет. Прекарвали повече време заедно и имали ценности. Вярно е. Но има едно време по-хубаво от тогава. И то е днес. Днес технологиите намират отговорите вместо теб. Пестят времето ти и дават възможността да сбъдваш желания. Много неща се промениха за 25 години, освен ентусиазмът ни да вървим напред. 25 години Пощенска банка. Създаваме бъдещето с теб.